И така, здравейте всички. Сорка за пак за не снимането, защото доста явно чакат. Това е Evilcraft и си прекарваме крави. Бе. И тръгваме. Та заби. Това не ще да тръгне. Явно завойчетата не мога да се размина. Не мога да се бутнат. Стига. Това е жалки крави. Не муча. Я им звука. Да, ако нещо не се е чуло, казах, че това са жалки крави. Много жалки. Особено като ги прекарваш с влакче. Прекарвам ги, понеже съм на пустинен байом и са жалки. Така, ще задам едно въпросче към вас. Защо по дяволите, като кача клип в YouTube и ми пише, че клипът е премахнат, защото е прекалено дълъг? И какво направих аз, като ми го изписа? Изрязах клипа беше 30 минути. Изрязах го на 15. И, разбира се, пак ми пише, че е прекалено дълъг. Ако имате някакви идеи, споделете, защото имаше още клипчета тук в Evilcraft. Според мен доста добри клипчета имаше. Само че уви, няма вече. Няма как. Не ми дава ги таком. Някои колички, изчезна кравата. Всички те така изчезват. Не знам защо. В смисъл там са си, ама... Там са, но ги няма. Колко умно. Една се форсира доста, там доста добре. Две даже. Няма изостанали, няма. Бе. Темпо, motherfucker. Пак ще пада конвентиране тази вечер. Шит. Пак трябва да се тепам тук с някакви идиоти. Този път си нося меч. Но само, че изхъбен вече и много бека, даже не мога бачка като хората. Не ги отблъсква доста така прилично. Не ги отблъсква прилично, следователно ги отблъсква неприлично. Баре, срал съм ти на XP-то. Няма да взимам тъпото XP, бе. Зелено е, затова няма го взема. Крави. Не се виждат, ма се чуват, че мучат. Та бяха 5, бе, що са 3? Сигурно има дек не се виждат. Взем гънподър, че е дефицит. Да, бе, не. Бяха повече. Какво става тук? Гледай го, бе. Това е тъпа крава. Гледай. Спри! Супер, не стигна до Power Trail. Come on. Те да не са паднали в водата да се отдалят, бе. Ще бъде бати гаурата. Да падне по водата и да се отдалят. Нищо, 3 ще ми стигнат. Какво? Не мога минат от гънподър. Блъскат се в гънподър. Абе, това... Ей. О, мага! Тъпи са, бе, тъпи, бе. Кой знае къде се отидаха чак. Сега, ако ги няма направо, ще откача. Ако съвсем са се изпарили. Както предполагам. Омага, те верно са изпарили, бе. Абе... Това Майнкрафт е много тъпо нещо. Да се изпаряват крави. И вагонетки. Добре, 2 имаме поне.
Поне скачих. Кой му бие, бе? Умри. Не. О, как стои горе, пък не се връща. Ау, не ме стреляй. Ти ба майката, бе, покук. 200 000 замахвания, след които последва удар. Не ми кажа, че пак ще забиете, бе. Газ. Не, газ, бе. Газ, бе. О, не, шит. Една се върна, бе. Ко правите вие, бе? Те са явно нещо се бъгнало и са стигнали на... една крава се появила. Стигнали са на... незнайно как. Защото им трябва буст, ама... Папа едно лепче. Лепче. Да, бе. Сигурно трябва да са по-отделно. Да не се спират. Ма като гледам, пак се спират, бе. Добре. Come on. Fuck. Fuck, бе. Не стреляйте по тях. Хаха. Умря. Добре. Да. Ще легнеме. Теде, аз ще си легна. Та, в миналия клип, който разбира се, който споменах, не се качи. Поизчистих селото. Защото в първи епизод бях обещал да поизчистя селото. Там има... има такова. Как го? Още няколко къщи, но не знам, защо са толкова далеко. Може би е друго село. Те врати тук са такива, къде ще ги махна, защото не ми трябват. Фермичка за жито снимах как правя. Така по-големичка. Тази ферма за дървета не съм я снимал как я правя. На повечето селяни им развих офертите, в смисъл потъргувах малко с тях. Защото са негри. Лека търговийка направихме. Трейт мадъфъка. Аз ще да лягам, бе. Аз ще да лягам, омага. Ей, пиле. Я го качим в една количка. Оп. Come here, пиле. Влез количката. Оп. Махай, да махаш същия хуй. Няма мърдане. О, фак. Red Bull дава крила. Ей! Не ми пипай количките. Добре, това го чупиме. И това го чупиме. Слагаме завойче. Ти са махай, бе. Махни се, бе. Оп. Упс. Оп. Добре, стигнахме някъде до грозната ни къща. И ще трябва да вземем оградки да си оградим за кравите. Оп. Това се затваря, бе. Да се еба.
Въпросът е къде са оградките. Не мисля, май не са там. Да, снимах тук тази градина, как я копам с брадата. Нещо важно. И в сайт ми открадна не мотиката, бе. Лопатата ми открадна и в сайт. Долен крадец. Много долен. Изключително долен. Такъв долен крадец няма друг. Уникален крадец, бих казал. Нека си стои там. What the fuck? WTF? Тук ще ни бъде примерно. Да не ми стане и този клип дълъг, че те от YouTube ще ме путката майна. Rage quit и спирам всякакви опити за снимане. Да внимават да не rage quit, защото ще rage quit на. Да. Така ще бъде. Тук ще мотуриме един пясък и така. И разбира се, ще направим така. Так. Фактически, съвсем така, фактически това ще ни бъде място, къде ще стоят кравите. Ще ни бъде краварник. Тук ще направим чик. Де са кравите, бе? Що ме спринтя, бе? Ето ги, бе. Те мишки са долни, бе. Много долни. Крави. Да ми лапате хуя. Това е то крава да ти лапа хуя. Особено ако е квадратна. Какво става тука, бе? Така. Омага. Дръж се, не колабирай. Въпросиче. И ще спра клипа, докато ги вкарам там тези крави. Първо въпрос. Искате ли да ви кача как и в сайт говори глупости? Имам го на запис. Ако трябва, още ще го запишеме. Той си ги говори постоянно. Спирам, идвам след една секунда. И така, докарах кравите. Тук махнаха на блокче, защото ме издразни. Влизаме при тях. И чупиме. Ето, показват се малко със закъснение. Вие сте със закъснител. Още една, би трябвало да има. И тая. Оп. Какво става тука? Ти що си отвънка? Извинявай, ама. Да ви попитам, госпожо крава. Power Trail. Power Trail. Сърстен ли Ройсус? Бащата на кравите. Бутаме и го. Добре, нацикляме нещо. Тук с кравата ни нацикля. Какъв квадра... тая бахти рабатата крава, бе. Взема свобода на ръба. Оп. Влезай. Влез, бе. Влез, бе. Орема. Фейлнах много здраво. Мали имаш да се бутам до утре. Шит! Добре, и това беше за кравите, после ще ги оправим. И това беше и за клипа. Защото да не вземе стане пак много дълъг, че трябва да им е путката майна на тези цигани от YouTube.
Сър Стенли Ройс, между другото. Бащата. Не, тези две крави. И... Чао!